Здравейте, започваме с основните теми от днес. Поглед към статистиката като за начало. Заплатите у нас са се увеличили средно с 1% през първите 3 месеца на тази година, в сравнение с последните 4 от миналата. Данните са на националната статистика и посочват още, че най-търсените кадри са в сектора на икономиката. Председателя на НСИ Сергей Цветарски е в студиото ни. Добре дошли, господин Цветарски. Добре дошли. Как така хем с 1% за 4-5 месеца са се увеличили, хем пък с 6 за една година в обществения сектор и с 10 в частния сектор? Говорим за средната работна. Средната работна заплата, да. От данните ви, нали, става ясно, че в обществения сектор с около 6% са се дигнали за първите месеци на тая година, в сравнение с първите на миналата. Така. Основното увеличение е в обществения сектор. Така. Така, в частния сектор дори няма увеличение. Няма. Какво точно някъде е притеснителното? Някъде около 9-10% гледах, че го давате, че в частния има увеличение на заплатите за една година. В нашото говорим за общите заплати, за частния сектор и обществения сектор или по отделни сектори? По отделни сектори. Значи в отделни сектори има много ясно очертано увеличение на работната заплата и те са посочени в нашето пресъобщение. Те всъщност са и двигателя на това, което се случва за общата средна работна заплата. В частния сектор можете да видите, че няма увеличение. Увеличението идва основно от обществения сектор. И това, което бих споделил е, че всяко увеличение на работната заплата в обществения сектор рефлектира веднага върху общата средна заплата, защото там всичко е ясно, доходите и заплатите са ясни, докато в частния сектор знаете, че има и допълнителни суми, които се дават и не съвсем точно отговарят на реално получаваната работна заплата. Увеличението от частния сектор е това, което води до общото увеличение на работната заплата в страната. А като говорим за икономически сектори, там също така е видно, че това идва основно увеличението от нарастването на заетостта в определен сектор. Това е сектора на информационните технологии, където и заплатите са изключително високи и вървят нагоре още повече. Доколко стигат заплатите в Мисля, че 2200 лева, трябва да видя точните стойности. 2125 лева е за целия сектор създаване и разпространение на информация и творчески продукти, далекосъобщения. Това е средна заплата. Това е средна заплата за сектора, което означава, ако откроим там само IT специалистите, те най-вероятно взимат и по 3000 лева. Ай, доста отгоре. Да. Отчели сте също така за първото 3 месечи на тази година, че средно на лице от домакинство дохода е 1237 лева. Така. Кажете, моля ви, как успяхте да го изчислите? Това означава, че за едно домакинство от 3 души на всеки един се падат по 1237 лева средно. Къде ги има тия заплати, че ние така доста се позамислихме? Това притеснително ли е? Да. Да. Не ви хареса, искате напротив, да бъде повече или по-малко? Харесва ни, искаме даже и много повече да бъде. Но ни е интересно в кои сектори, освен в информационните технологии, за които споменахте, се дават толкова високи пари, че да изкриват като цяло, така да вдигнат нивото на средната заплата за страната. Кои други сектори? Не, в случая не е въпрос на сектори, защото това е наблюдение на домакинските бюджети, т.е. в домакинствата. И в домакинствата ние проследяваме общата сума, която влиза в едно домакинство и съответно която излиза като разходи. В случая не отбелязваме дали някой от това домакинство, което ние наблюдаваме, работи в информационния сектор или работи в селското стопанство, да кажем. Така че отговора на вашия въпрос е по-скоро в другата част, другото ни съобщение, което е за средната работна заплата. Но ако разгледате композицията на общия доход на едно домакинство, ще видите, че всъщност основният ръст се е появил при работната заплата за сметка на прихода от самостоятелна дейност и от доходи, които са извън работна заплата. Това означава, че през този период
може би има леко отдръпване на домакинствата от дейности, които са свързани и подпомагат бюджета на домакинството, като да кажем лично помощно стопанство. И там може би има някакви причини, свързани с нарастване на цените на продукти, които подпомагат това стопанство, например фуражи за животните и така нататък. Казано по-точно, спестили сме, защото сме спрели да харчим за това да си храним домашното стопанство и да се занимаваме с земеделие. Затова ни е нараснал доходът, защото сме съкратили тия разходи. Не, в случая се получава много добре, че двете ни прессъобщения излизат едновременно. Mm-hmm, за да могат да си направим изводите от тях, да. Защото те показват еднопосочно ръст на работната заплата и съответно нарастване на дела на работната заплата при формирането на домакинския бюджет. И той стига до сумата 1237 лева, което явно вас ви смущава. Сигурно, да, не мога да повярвам. Не мога да повярвам просто. И тук отново е стария въпрос за това спекулираме ли, как можем ние да спекулираме или може ли някой да познае себе си, гледайки даден бюджет на дадено домакинство или гледайки своята работна заплата. Мога да ви отговоря просто, че нито един човек и нито едно домакинство в тази държава не може да се идентифицира с този бюджет, който ние даваме. Това съм го обяснявал много пъти. Тъй като това е една осреднена имагинерна величина на едно средно домакинство. То така се и казва. И всъщност, ако искате да намерите точния отговор, той отдавна е даден. И ако си спомните предния път, аз ви подарих една книжка с анекдоти за статистиката. Това е второто издание, допълнено и разширено. И смея да твърдя, че в него... Пак сте се шегували със себе си. Да. Ето ще го покажем. Смея да твърдя, че в него ще намерите отговора и на този въпрос. По памет, така да цитирам, че ние всички ядем свинско с зеле, но едни ядат свинско, други ядат зеле. И средно аритметично, ядем свинско с зеле. В случая е точно така. Има домакинства, които имат изключително високи доходи. Има много наброй, много повече наброй, които имат по-ниски доходи. Но когато изчисляваме тази средна величина, ние изчисляваме по правилата на статистиката, точно такива, каквито трябва да бъдат претеглено със съответно броя на хората, които получават високи доходи и броя на хората, които получават ниски доходи. Какво показват вашите данни обаче? Какво се случи с средната класа? Всъщност вече има ли я? Или по-скоро все още сме разделени на бедни и богати? Преди това, което току-що казахте, за многото хора, които взимат ниски заплати и за малкото хора, но достатъчно явно, които взимат много високи заплати, за да променят. Точно така е. И всъщност, къде е средната класа? С тази допълнителна информация ние изчисляваме много повече резултативни величини, които трябва да обяснят какво се случва. И един от елементите на структурата на обществото е неравенството, или по-точно подоходното неравенство. Има измерители на това неравенство. Те се използват в целия свят и в европейската статистическа система. Например, съотношение между най-богатите 20% и най-бедните 20%. Обикновено това съотношение, сравнявайки го и в международен план, е от порядъка на 6-8 пъти в полза на най-богатите 20%. Има едни други хубави измерители, които много точно и ясно проследяват подоходното неравенство и неговото задълбочаване или обратното изравняване в някаква степен. Това се казва коефициент на Джини, който измерва точно дълбочината на това неравенство. И мога да ви кажа, че България е в средата на европейските страни. Ние се сравняваме преди всичко в Европа. Да не кажем, че доскоро неравенството в България беше много по-ниско, отколкото на старите членки на Европейския съюз. Много по-ниско, как да го приемам? Ами, примерно, докато преди 20 години така, този коефициент на неравенство за България е бил от порядъка на 25-6%, в западноевропейските страни беше 35%. Това е една сериозна разлика. Но така или иначе тенденцията, все пак сме в Европа и ние уеднаквяваме много от своите области, тенденцията е да вървим към конвергенция, т.е. към сближаване и в този процес. И бих казал, че
средната класа, тя си съществува. Увеличила ли се или намалява в последната година? Не. Би могло да се каже, че е намаляла за сметка на обеднелите в периода на криза. Защото когато има криза, кризата удря винаги по-бедните. По-богатите много по-лесно избягват от последствията на тая криза. Колко са много богатите? И една графика мога да ви покажа, но не знам дали може да се види, в която се вижда във времето, точно и ясно даже в периоди на криза. Не сме ги подготвили. Така, от 2004 ще видим данни до 2015. И се вижда, че когато има криза, това неравенство, този това коефициент е на Джини, нараства. Това е по-специално нарастването от 2011 до 2013 година. А когато има период на раздвижване на икономиката, този коефициент спада. Тоест, тежестта от кризата се понася най-вече от по-бедните слоеве. Продължава да е така. То това си е общ закон, той не е типичен само за България. Можем ли да кажем какъв е процента на най-богатите българи? Преди това, че, например, Съединените щати си знаят, че е 1%, и така в момента има доста сериозно противопоставяне на този 1% много богати хора. Вижте, какъв е процента на много богатите хора в България? Можем ли да кажем от данните на националната статистика? Може да го кажем, аз сега не мога да ви го кажа. Но, по-спомен, дайте. Но това ще бъде в същите рамки, защото това е един много ясен процес, който протича и в щатите, и в западноевропейските страни, и в България. Имаше огромна разлика при едни други режими, защото тогава принципите на устройство на обществото бяха различни. Но сега, вървейки по едни и същи принципи, ние следваме една и съща икономическа и социална логика. Тоест можем да кажем, че в България много богатите са 1% от населението. Би трябвало да е така. Сега в момента не мога да ви кажа точно число. Изчислявайки ги на колко население на България последно по последни ваши данни? Без мъртвите 7 души? 7 милиона... 100... Това с мъртвите души или без тях? Това с мъртвите души е измислятина на някой друг. Не, не, ще го не коментирате наше. След малко. 7 милиона 153 хиляди, за да бъдем почти точни. Добре. Няма да споменавам, 784 човека. Върнете се обаче към това, което може да ни бъде полезно. Къде има най-голямо търсене така, на хора и специалисти с сравнително високи заплати? Какво излезе от вашите данни? Споменахте преди малко информационните технологии. Може ли другите по-платени сектори да ни кажете кои са? Само секунда. Да. Това е сектора на професионални дейности и научни изследвания, и където и работната заплата се повишава сериозно и чувствително. Повключва това само, кажете. От научните изследвания до момента винаги са били доста назад. Ами изглежда, че това се случва по край различни проекти, при които има европейско финансиране. И това, разбира се, подтиква към по-добри доходи, по-добро заплащане във формата на работна заплата. А иначе, що се отнася до заетостта, най-сериозно е увеличението в икономическите дейности, преработваща промишленост, където се увеличават с 11 000 души. Административни и спомагателни дейности с почти толкова, 10 400. Хотелиерство и ресторантьорство. Което... Администрацията се увеличава нещо. Не, това не е администрация, държавна администрация, това са административни и спомагателни цяло, дейности. Добре, да се успокоим. Хубавото е, че хотелиерството и ресторантьорството също бележи ръст в наемането на работници, което означава, че... Сезонът е бил добър. Това всъщност, да, това става въпрос за зимния сезон. Mm-hmm. В случая, в сравнение с зимния сезон на предната година. На миналата година. Значи този сезон е бил по-добър, имало е нужда от работна ръка, наели са ги и съответно са платили, може би, и по-добри заплати. За какво сме харчили най-много през последните 3 месеца? До какъв извод стигнахте? Продължаваме ли да харчим най-много за храна? Това нещо така... Традиционно е у нас. Така и ще бъде. И то не е само у нас. С различни отклонения, то е в повечето страни все пак разхода за храна е необходим за всеки. Но това, което мога да отбележа при потреблението,
Първо е нараснал дела на разходите за храна с 0,3 процентни пункта, което е практически незабележимо. И то може да се каже, че е за сметка на леко намалелите пък разходи за поддръжка на жилището. Тоест, поддръжката на жилището е осигурила малко повече ресурс, който се е влял в разходите за храна и безалкохолни напитки, а там пък можем да откроим, че е нараснал дела на потреблението на зеленчуци. Mm-hmm. Което всъщност може и да обясни в известна степен покачването, тъй като през това 3 месечи обикновено имаме зеленчуци, земеделска продукция, която е по-скъпа, отколкото през лятото, и увеличеното потребление на такъв вид продукти е повдигнало леко и дела на хранителните и продукти и безалкохолните напитки. Има намаление при някои от продуктите, но те не оказват съществено значение за структурата на разходите. Намаление на потреблението на хляб и тестени изделия. Намаление на плодовете обаче е така по-чувствително, но изглежда, че то също не се отразява върху структурата на разходите. Леко намаление на картофи. Това са, така бих казал, малко по-домакински неща. Добре, ако трябва да разсъждаваме върху числата, които вие ни съобщавате, и очевидно сме забогатели през последните месеци, тъй като са ни дигнали хипотетично заплатите по данните на НСИ, останали ли са ни повече свободни пари или сме ги изхарчили пак за режийни нужди някакви? Или ни остават повече пари месечно, които спестяваме, или какво ги правим? Останали ли са свободни пари? Ако погледнем баланса на приходите и разходите на едно домакинство, да, останали са ни повече около 110-120 лева на домакинство. На месец. На месец. Средно. Средно, разбира се. Ние само добре, с средно работим. Добре, да го кажем пак, защото някой ще тръгне с вашето края на месец. Не с вашето или моето домакинство. Мога да ви кажа, че това не е бюджета и на моето домакинство, но той е бюджета на средното българско домакинство. Има останали се такива свободни средства и те най-вероятно ще намерят своята реализация по-нататък в рамките и на тази година. Всеки по някакъв начин прави своите планове. Знаете ли, какво си казват обаче хората в един такъв период, в който националната статистика излиза с данни, че имаме свободни средства, че някакви пари са останали. Веднага си казваш, ей, сега ще ни вдигнат цената на билетчето. Сега ще ни вдигнат цената на парното. Сега ще ни вдигнат тока и водата, защото са ни останали едни свободни пари и държавата, разбира се, трябва така да може да ги усвои. Така си казва всеки нормален гражданин на тази държава. Има ли свободни пари? Така е. При капитализма те трябва да бъдат вложени в нещо. Не бих казал, че само при капитализма. Ние сме потърпевши и от предишния предишния режим, нека, или система, където може би наистина да е имало и такива помисли, и тогава при тогавашните лостове на управление може би е можело да се вземат такива решения. Смея да си мисля, че надали това е възможно сега. Твърде сложна и опосредствена е системата на взимане на решения, за да зависи от един човек или малка група хора, които да решат така да усвоят свободните средства или да изтискат максимум от домакинствата и от населението. Не мисля, че е това, още повече, че ние имахме доста солиден дял на влоговете в банките. Така че тези спестени средства наистина се пренасочат, една част от тях в влогове в банки, друга част най-вероятно ще отидат и към закупуване на недвижима собственост или някакви други техники за дома. Те няма да останат така. Няма да останат неусвоени. По-важното е, искам да успоря, поне по мое лично мнение, вашето мнение, че това ще доведе до покачване на цената на билетчето. Не мисля, че са свързани тези неща. Съвсем различни са. Там обосновката е друга, но
може би не е сега тук мястото да... Абсолютно прав. Правили сме темата. Съвсем друг тип икономическа обосновка дават общинарите. Въпросът е, че когато се появи някакво искане за повишаване на цената на нещо, всеки си казва, ето сега, защото останаха малко свободни пари, защото има нещо, което в повече си изкарал и държавата така се насочва точно към тези пари. Добре, според вас... Това не е вярно. Но пък в един момент е добре да ви попитаме, защото може пък да имате някаква вина, нали, да си кажете, сега ще отчетах, че остават по 100 лева на месец на хората, да вземат пък да им ги вземат. Щяхте да направите моята задача много по-лесна, ако някой ми зададе целева стойност и каже, искам да бъде толкова инфлацията, искам да бъде толкова доходите, да ви го реализираме поне. Това е случвало ли се? Не. И не може да се случи. Такива задачи. Това, аз се шегувам, че ще бъде по-лесна задача. Защото съвсем не е, бих казал, даже е невъзможно така да програмираш данните, първичните данни, че те да доведат именно до желаната стойност. Много е вероятно тогава да не се справим. Добре, минаваме към други обаче данни, които бяха спорени тук в нашото студио от Петър Иванов, той е директор на Демографския институт към БАНИ, тази част на Академия на науките, която в Русе. Той, между другото, така имаше някакви критики към НСИ. В крайна сметка обаче се оказа, че вие също сте подали точни данни. Става въпрос за смъртността и този доклад на ЦРУ, който беше показан, че сме трети в света по смъртност. Впоследствие обаче май стана ясно, че сме първи. Последно, според вас, какви са точните данни и коректни и на първо място ли сме по смъртност в света? Господин Цветарски. Бих казал следното. Демографският проблем е много голям. Той е твърде голям, за да бъде опошляван в рамките на едни такива изказвания. И няма да може да изчерпиме темата, поради което по-скоро ще се опитам да дам мнение по данните, които ние даваме и данните, които се оповестяват от други агенции. По същество, аз считам, че агенцията ЦРУ е уважавана агенция, която има своите ясни, точни задачи и сигурно ги изпълнява много професионално. Тази информация, която се посочва на тяхната страница, не е резултат от техни собствени наблюдения, а тя е резултат от анализи и оценки. И то на базата на националните данни, от всяка една държава. Да, в случая на нашата агенция. Много точен пример ще ви дам. Преди около 2 години същия този гражданин поставяше въпроса защо драстично се разминават данните от любимото му ЦРУ и казионната организация, наречена Национален статистически институт. Това са негови думи. Да, така. След което не знам дали в Съединените щати и в ЦРУ чуха тази дискусия. Ние проведохме дискусия с него по този повод. И изненадващо те усъвремениха данните си, стъпвайки върху данните на Националния статистически институт и сега вече там тези разлики няма да ги видите. На всичкото отгоре той, ако ни обвинява, че ние разкрасяваме картинката, числата показват съвсем друго нещо. Нашите данни дори са... Да, всъщност, че я правите да изглежда по-добре за нас. Такова нещо не се вижда от сравненията. Край сметка, първо място ли сме по смъртност за света, което е ужасна новина? Международните сравнения отговарят международните организации. Аз не мога да знам в момента и към една и съща дата да сравниме нашите данни с другите. Ситуацията се е развила и в други страни, като Украина, например, или Сирия, или други засегнати сериозно. Надали сме на първо място по смъртност. Но статистиката никак не е в наша полза. Тя не е в наша полза, но това зависи и как я измерваме. Броя на емигрантите, между другото, поздрави ви пък, господин Иванов, това трябва да го отбележим, за това, че сте дали точни данни за емиграцията от нашата страна. 30 000 на година, ако не ме лъжа. Толкова ли са хората, които напускат страната ни всяка година? Радвам се, че му е харесало на господин Иванов. Дано тогава поне това да изчисти от края. Да, това сте изчистили вече. Като имате конкуренция от някъде. Ще ви кажа, че и това не е вярно. Добре, в момента, в който говорим, ситуацията във всеки един момент се променя, така че по принцип всяко наше число не е абсолютно число, което изразява точно 29 457 човека. Това са нашите подобрения, които ние се опитваме в продължение на години да направим, за да можем да оценим нещо, което е много трудно оценимо. Как се оценява
липсата на един човек. Той вече не е тук. Ние как да го намерим и как да ги преброим тези хора? Добре, последно за мъртвите души, обаче ми кажете, тъй като нямаме никакво време. Какъв е броя на мъртвите души по ваши данни, които има? Аз не знам какво означава мъртви души. Да, говорим за избирателните списъци въпрос, или... Става въпрос и за избирателните списъци, и за хора, които така отдавна са напуснали страната, които са мъртви, но продължават да се броят като население в даден регион, например. Имате ли данни какъв е техния брой? Вярно ли, че се източват европейски средства, като дадени хора се водят, че живеят в определени населени места и така се отчита, че нещо е направено за повече хора? За съжаление, не е в нашите функции ние да оценяваме как се работи по тези фондове и усвояването им и реализирането на програмите. Но бих казал, че нашето желание е да имаме максимално точна оценка на настоящото население в дадена територия. И ние го правиме. Най-точната оценка идва по време на преброяването. Така. Следващото ще е 2021 година. А междувременно... Това, за което говорите, е разлика между нашите данни и данните в ЕСГРОН, административната система. Ние работим на различни принципи. Това е обяснението за разликата. Ние хващаме хората там, където са, каквито са, а те отчитат хората по документи. И те не могат иначе да го отчитат. И оттам е разликата. Да видим дали ще има политическа воля обаче за изчистване на тези мъртви души от избирателните списъци. Благодаря ви за това как да излезем от демографския капан, обаче си запазвам правото да говорим в следващото предаване. Благодаря ви още веднъж за разговора. За изострената предизборна ситуация в страната, при която не е нужно да знаеш кой е кандидата за президент, очевидно, а кой ще го издигне. Разговорът започваме след минута. Останете с нас.